Здравейте, скъпи телевизионни приятели! В днешния брой на Фолклорна трапеза ще излъчим третата част от поредицата ни с интервюта, които заснехме с майсторки на пити, участнички в тази годишното издание на конкурса за традиционни хлябове в град Хисаря. Припомням ви, че събитието беше част от 12-тия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2024 и се проведе в края на май и началото на юни в Народно читалище Иван Вазов. Организатори на шампионата са Еврофолк Академи, Община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов, град Хисаря. И това 12-то издание на Балканския шампионат се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. В концертите на музикалния форум участваха близо 200 състава за песни, танци и обичаи. Част от тях взеха участие и в конкурса за хлябове, като представиха различни пити и други тестени изделия от родните си места. Вече в две поредни седмици излъчваме интервюта с майсторките. Днес предстои да видите и чуете последната трета част. Разбира се, днес няма да ви лишим и от сериозна порция музикални изпълнения на песни и танци. Останете с фолклорна трапеза! Започваме с песен от хисарската сцена. Здравейте, добра среща в град Хисаря. Радвам се, че уважихте поканата ни да участвате в конкурса за традиционни хлябове. Нека да кажете как се казвате, откъде идвате и какъв хляб ни носи. Първо благодаря за възможността да участвам в този конкурс. Това ми е първия конкурс, който участвам с моите питки. Аз я Пишмишова се казвам от Попинци и съм удейка към читалището в селото. Как се казва хляба? Празнична питка, която се прави по традиционна рецепта с яйца домашни, с мляко домашно, масълце домашно и малко любов. И много брашно. Какво количество брашно, например, вложихте? Ами, тук са две питки, която долната част около килограм и половина, в горната част около 700 грама и това е. Тази пита плод на вашата фантазия ли е или я видяхте от някъде, почерпихте идея? Принципно черпам много идеи от всякъде, но след това комбинирам неща, които съм видяла, които са ми показали във времето баба, мама и така нататък. И сътворявам неща, които са си мои лично. От кога месите и защо харесвате този процес на приготвяне на хляб? Реално винаги съм имала афинитет към месени неща, обичам да хапвам тестени храни. Баба ми беше много добър кулинар, месеше страхотни питки. Не съм месила тогава, но сега, когато вече и аз съм баба,
И ми се налага често за разни празници да меся за децата, за моето семейство, за маничките дечица и започнах да меся то доста често. По какви поводи правите този хляб? Винаги по празнични поводи. Тя си е голяма пита за голямо семейство. Семейни празници, най-вече семейни празници. Как направихте тези розички? Вижда се, че тестото е различно. Да, тестото е различно. Това е яйчено тесто, по-скоро е руска рецепта, защото се слагат жълтъци в него. Наскоро го открих с идеята да украсявам питките, защото обикновено ползват фондан, но той не става за солена питка, а това е солено тесто, което просто се изсушава на около 80 градуса след като се умеси. Остава мекичко и може да се яде. Това исках да попитам дали да, може да се яде. Ядливо е и е мекичко, в смисъл няма щупи зъб. Добре, много се радвам, че се видяхме и се запознахме тук в Хисария. Пожелавам ви успех в класирането. Благодаря. И до нови срещи. Благодаря много. Среща в град Хисария. Какво ви води днес в Хисария? Доволни сме от организацията, която имате и за това сме решили да посетиме. И като разбрахме, че има и изложба на хлябове, се постарахме да направим и ние нещо от нашото село. Вие идвате от Странско? От Странско, Димитровградска община сме. Разкажете и накратко за това село, защо Странско? Всъщност то селото се казвало Горбетето, но в 1907 година с указ нали, на цар Фердинанд, вече го преименува Странско, това са хора придошли от град Кукуш. И странстващи хора, и Странско е единственото село в България, никъде не се повтаря друго такова име. Странстващи хора събрали са се, горбечи хора, да. А отразило ли се на фолклора, на песните ви, на облеклата ви? Това, което ние сме насадили от нашите прабаби, баби, е червеният цвят при нас. И си ги запазваме. Това са лъджите, които ги ползваме, съхраняваме ги и ги пазваме. Така, а какво е характерно за вашите песни? Характерното е, имаме по-бавни, имаме хороводни, има великденските. За всеки празник си имаме отделни песни. Това днеска, което представяме, бяха жатварските песни, по жатва, нали, които се пеят на нивата. При нас има Тракийски жатварски събор, тази година за 18-ти път, национален, с Министерство на културата е регистриран. И така, за всеки празник е отделно. И хлябовите са по същия начин. За всеки празник си имаме. Значи, ние тук сме се постарали за Коледа да представим обредния хляб, който се дава на коледарите. Кръгла е питата. Това е като вход на вратата. Никога не се затваря. Горното парченце е отделно. До вратата застава кучето. Колата с воловите, орача с ралото. Тук са кошарата с животните, с овцете, квачката с пиленцата, царевичката, без грозде не може без вино, нали? Просурката, житните квасове и орехчето, понеже то е характерно за Коледата. И понеже се възражда новия живот, нали? Тогава знаеме, Бог се е родил, възраждащия живот е пиленцето.
Затова на коледарите, това са обредните колачета, които подаряваме на нашите коледари, имаме с коледарска група, които ходят из селото, с тях ходим, нали, и на други места. Това са с орехче, пиленцата и това за гегите, които се слагат. Като гевреца, но имат си като панделка. Просто си имат характерно белек. А постно тесто ли е това? Без яйца, без мляко? Постно тесто с мая, водичка и брашно. И малко сол и захар. Да. Да, и с мая. Без мляко, без мазнина? Мляко, без яйца. Това се прави специално за коледарите. Като коледарите събират вечерта хлябовите, на следващия ден се събират в центъра. И има хора, които надават. И хлябовите, всеки, който го купи, раздава го на по-бедните хора, нали? Така го раздават на тях. А парите оставали за читалището и на час за коледарите да се почерпат. Нека да разкажете и вие за вашата пита, която носите. Много интересно е оформена. Каква е тази пита? Как я нарекох? Пита слънце. Тя се приготвя с мляко и яйца. Не е постна. И по-съвременно. Какви поводи я правите? Ими, за Нова година, за Коледа, всъщност след постите. След постите за Коледата се прави, за Великден. Каква е рецептата, какво включва? Ами яйца, прясно мляко, мая, брашно, кисело мляко, олио. Колко време се изпича една такава голяма пита? Един час. Един час. Често ли правите пити? Трябва да месиш да в таза. 4 часа е цялата процедура от замисленето, втасването, два пъти втасва и накрая около час се пече. Дафинка, често ли месите вкъщи? Да. Много често. Така. Скажете ни сега за обичая жътва. Ами, отиваме на нивата. Традиционната храна, която са носили жатварите, е сирене, боб бакла, чесън, хлябче. На времето ни им казваме, пренасят дрожки, пържинки му казват. Или пък дядо. Месото от прасета, нали? Това е по жатва, нали, характерното. Канят са жатварки да отидат да помогнат, нали, които имат повече декари ниви. И започват да пеят от единия край, от другия, за да се чуе леко и надалеко. И така жътвата започва, да е спорна, да се пълнят хамбарите. Плодородна ли вашата земя? Да, нашата земя е плодородна и най-вече жито при нас сеят. Ние сме малко чернозем там при нас. Много ви благодаря за това интервю. Живи и здрави бъдете, честите ви златните медали, които получихте, и до нови срещи. Ние сме доволни и ние също ви благодарим. Дано да сме живи и здрави, да се срещнем на морето. Притури са Стара майка.
като момчетата ги взеха войници, мъжете отидаха за пас, останаха само жените. Сега ние трябва да женим, трябва да прибираме житото, да се грижим за децата, да изкарваме прехраната. Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, както горе на небето, тъй долу на земята. Насъщният ни хляб дай нам днес и прости нам дълговете, както ние прощаваме на длъжниците си. Но не води наше в изкушение, избави ни от лукавия. Сега, всякога и вечни векове. Амин. А сега, булки, обърнете се на изток, да се прикръстим, да е спор на жътвата ни, да хванем една дълга и широка поста, да жъним леко-леко, да хвръкнем и да не замръкнем. А сега пенки тикат по-пъргава, и я отрежи първата ракойка. А ние да запеем, да е по-спорна работата. Бързай, бързай! Е. Тъй като момчетата ги взеха войници, мъжете отидаха за пас, останаха само жените. Сега ние трябва да женим, трябва да прибираме житото, да се грижим за децата, да изкарваме прехраната. Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, както горе на небето, тъй долу на земята. Насъщният ни хляб дай нам днес и прости нам дълговете, както ние прощаваме на длъжниците си, но не води наше в изкушение, избави ни от лукавия. Сега, всякога и вечни векове. Амин. А сега, булки, обърнете се на изток, да се прикръстим, да е спор на жътвата ни, да хванем една дълга и широка поста, да жъним леко-леко, да хвръкнем и да не замръкнем. А сега пенки тикат по-пъргава, я отрежи първата ракойка. А ние да запеем, да е по-спорна работата. Бързай, бързай! Yeah.
Керадзи,
Тъс го свършахме и чубажийката идва. Та година жътвата е много хубава. Но па много тежи. До година още повече да тежи, да запълни карманите. Чулта Господ. И ако нахаретваш, до година пак да не извикаш. Много съм доволна. Много съм доволна от вас тая година. Много бързо жънах тенивата. Миналата година га жънах за повече дни, тая година за 3 дена. Смогнахте. Браво на вас. До година пак ще го потърсиме. Чакай сега да ви пусна една пара. Да се почерпите. О, че голяма пара. За добрата работа. Ай, и ние сме много доволни, докато и пътуваме, направяме една брада. Да сте живи и здрави. До година пак ще го потърсим. Среща на ваша хисарска земя. Как сте? Благодаря, добре сме. Благодаря ви, че освен в конкурсната музикална програма на Еврофолк Жива вода, отново се включвате и в конкурса за традиционни хлябове, който възстановихме тази година след COVID-пандемията. Така, какъв хляб ни носите този път? Това е питка, която е на охлювчета и вътре има пълнеж сирене. Състава е някъде около 700 грама брашно, малко олио, една чашка малка, една лъжичка сол и едно яйце и половин купче мая. Това всичко се замесва, след което се разточват коричките, подмазват се с масълце и се слага от пълнежа, който е направено с сиренето и яйцето. Навива се на охлювче, пече се, изчака се да втаса, разбира се, защото има мая, пече се и така. А това празнична пита ли или може да се прави и по други поводи? И по други поводи може да се прави, всякога може. И за закуска може, и за вечеря може, с кисело млекце. Много ви благодаря за това интервю. Ще ви помоля сега да оставите хляба на масата. След малко журито ще оцени хлябовете и те ще бъдат дарени на старческия дом Старосел. До нови срещи. Благодаря, довиждане.
Здравейте, добре дошли в Хисар. Здравейте. Нека да се представите и да кажете откъде идвате. Казвам се Христина Берова от Априлци, град Априлци. Благодаря ви, че се включвате и в конкурса за традиционни хлябове. Какво ни носите? Ами, аз си наричам тази сиренка розички. Понеже имам две малки дечица, те много харесват точно този начин на приготвяне на напитката. Благодарим ви, че споделяте любимата питка на децата си с нас. Ами, и за моя огромна радост да сме част от вашия хубав. Кажете, каква е рецептата, как я приготвяте? Съвсем класическа, с масло и сирене. Просто по-специфично е, че се навиват на руца и се разрязват, за да се получи, нали, тези красиви розички, както аз си ги наричам. Отгоре поръсвате, намазвате ли с нещо? Да, да, намазени са отгоре с масло също. И вътре има масло с сиренцето и отгоре също са намазана с масло. Трудно ли се изпича такава пита, когато е с сирене от обикновено? Не, даже по-скоро тук нямаме толкова голяма опасност да стане клисаво, нали, да няма равномерно изпечено. Вие сте на млада възраст. Кой ви научи да месите? От кога месите? На 33 години съм. Моята баба, майка ми, свекърва ми, всички жени около мен месят и като цяло в нашия край всяка една домакиня меси. Радвам се да чуя това. Поздравявам ви и ви благодаря отново за това, че идвате с тази любима на децата ви питка. Желая ви успех в конкурса и до нови срещи. Благодаря ви. До нови срещи. Нека първо да се представите за нашите зрители. Мария Мутавчийска се казвам и съм от село Паничери. Председател съм на Народно читалище Никола Йонков в Царов 1928 година, село Ново Железаре. Вие ли сте ръководителя на автентичната група от Ново Железаре? Да. С какво се представихте тази година? Тази година се представихме с автентични песни от самото село. Както всеки път, когато участваме в фестивала. Държите в ръцете си една наистина голяма пита. Как я нарекохте и коя е майсторка?
майсторката на питата съм аз и е наречена, това е кръсникова пита. Младата булка става сутрин, младата майка по-точно става сутрин, замесва пита, изпича пиле и с червено вино отива и кани кръстника, за да го помоли да дойде да кръсти нейното дете в църквата. С ето такава погача. Каква е рецептата? Колко брашно, примерно, вложихте в този голям хляб? Килограм. Килограм брашно, 4 яйца и прясно мляко. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви успех в конкурсната програма и тук в конкурса за традиционни хлябове. Живи, здрави и благодаря. До нови срещи. Благодаря и вие живи и здрави. До нови срещи. Ивана Рада дома ще мари любеле. Световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Скъпи приятели, в миналите два епизода на Фолклорна трапеза и в днешния излъчихме в три части поредицата ни от интервюта с майсторки на хлябове от различни градове и села на България. Село Паничери, община Хисаря, град Априлци. Село Кръстевич, община Хисаря, град Хисаря. Село Старо Железаре, община Хисаря. Село Корняско, община Севлиево. Село Странско, община Димитровград. Село Климентово, община Полски Тръмбеж. Село Попинци, община Панагюрище, град Пловдив, град Монтана. Село Старо Село, община Хисаря. И село Ново Железаре, община Хисаря. Припомням, че майсторките от тези населени места бяха участнички и в тази годишното издание на конкурса за традиционни хлябове в град Хисаря. Събитието беше част от 12-тия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и се проведе в края на май и началото на юни в Народно читалище Иван Вазов. В последния ден на шампионата всички тези пити и различните стени изделия бяха оценени от жури в състав. Госпожа Мариана Нуцова, етнолог и сценарист на седмичното предаване Фолклорна трапеза. Госпожа Мария Шаралиева, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, под чиято егида се провежда вече за 12-ти път Балканския шампионат. И така, категориите, в които бяха оценявани хлябовете, бяха вкус, визия, автентичност, обредност, оригиналност, празнични пити и другите стени изделия. Всички участнички получиха грамоти за участие и за принос в съхраняването на балканските кулинарни традиции, както и диплом от класирането в конкурса. Честити да са наградите на всички тях! Поднасяме им и специалните ни благодарности и признание за усилията, старанието и желанието, с които участваха.
Благодарим ви, мили дами, отблизо и далеч, които се постарахте и донесохте за участие в конкурса тези прекрасни традиционни хлябове. Бъдете здрави и все така последователни в съхраняването на традициите! Скъпи приятели, в края на конкурса за традиционни хлябове в град Хисаря, който беше съпътстващо събитие на 12-тият балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, част от питите бяха дарени на дома за стари хора Иван Рилски в хисарското село Старосел. Припомням, че в годините назад този акт на дарение е задължителна част от провеждането на конкурса. Ето защо и тази година лично госпожа Мария Шаралиева, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, занесоха най-пресните и най-вкусните погачи в дома за стари хора в Старосел. И така, с тази информация поставяме финала на всичко, което имахме да ви покажем и разкажем за конкурса за традиционни хлябове в град Хисаря. След прекъсването на конкурса по време на пандемията от COVID-19, сега нашият екип е обнадежден в успешното му възстановяване и неговото развитие в годините напред. Отново благодарим на всички жени майсторки на хлябове от цяла България, които се включиха в конкурса. Неговото продължение предстои до година, разбира се, отново в рамките на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. А сега приключваме за днес с хубаво музикално изпълнение от сцената на шампионата в Народно читалище Иван Вазов, град Хисаря, домакин на събитието. Бъдете здрави и до среща следващата седмица!